Разбираш, Варнас е кандидат за Европейска столица на културата и приумиците са решение на палет. Чрез така наречените мобилни точки за културни контакти, много красиво подредени, но много често празни. И от посетители, и от обслужващ персонал, където чершафите на обявленията са до земи. Едното ми казва Хукес. Какво ще рече, трябва да видим в международния вестник. Иначе Варна си е град на културата. И ето, че разпадащи се фронтони на прекрасната градина вече са под ремонт.